Сега шанс за изстрел. Още една възможност за Левски. Това е 1-0. Марин Петков открива резултата. Минутата е 16-та. Ако въобще предстоят лесни за Левски. С оглед резултатите на сините, възможно за Левски да изравни. Това се случва. Минутата е 58. Автор на попадението е Борислав. За много класни отбори, докато Левски вече повежда в резултата. Стегнат от Андриан Краев, успя Андриан Краев да отнема от Попадин чисто. Сам срещу Янко Георгиев, технично копва топката. 3-1 за Левски. Някъде тук сините слагат... И да разберем, изстрел на Радослав Цонев, много мощно изпълнение и без шансове за... Към наказателното поле от Радослав Цонев, отклонена от футболист в синьо и във вратата на Берое. Гола е факт. Кристофор Хупчев се разписва. Когато е гостувал тук. 4 пъти се е разписвал на този стадион, носейки екипа на Локомотив Пловдив. 4 пъти е вкарвал. О, прекрасно изпълнение! 2-0 за Левски. Това като цяло се очакваше да е вечерта на Мартин Камбуров. С Борислав Цонев, а ние насочваме поглед към наказателното поле на Локомотив Пловдив. Това е 1-0 за Левски. 37 минута на двобоя, добавка на Борислав Цонев. Търси пространство за удар и го прави. Какво изпълнение на Георги Миланов. Феноменален гол на седмицата на Левски. 76-та минута, сините отново напред. Далечно подаване към Димитър Костадинов и това е 1-0. Дебютен гол за Димитър Костадинов в 12-та минута на двобоя. Отлично бе центрирането, което насочи Радослав Цонев. В наказателното поле Костадинов и търси пространство за удар, който е безпощаден. Димитър Костадинов с кръпко начало на престоя си на стадион Георги Аспарухов. 2-0 за Левски в 30-та. В момента в който... Да! Си повече опции пред Станимир Стоилов, с които може да играе и в средата на игрището. Тук той открива резултата всъщност. Да, Георги Миланов в случая. Здравко Димитров на наказателното поле, финтове срещу плъстно, след това чудесно заложена топка за Борислав Цонев и гол. 26-та минута на двобоя, Борислав Цонев открива резултат. Цонев безкомпромисно изпълнение прати в грешната посока Кристиан Кафлина и Левски изравнява. Борислав Цонев оставя за Здравко Димитров, удар на Здравко Димитров. Левски изравнява. 37 минути след началото, първата вероятно дълго подаване към Билал Бари, скоростта е на страната на Билал Бари, прекрасен шанс за Бари, първият му гол вече е факт. Левски прави обрат на националния стадион. Левски владее спокойно. Даване към Марин Петков, тук няма да бъде вдигнат флаг за засада, страхотно е засечено от нито един негов съотборник, като Левски вече води с 2 попадения. След като откри резултата в 25-та минута, се справя. А тук каква грешка на Ник Хенгелман, ще се възползва ли Билал Бари? 3-0 за Левски. За защитните си действия по максимално добър начин, тук обаче грешка няма Марин Петков. И да изострят действията за спас по дължината на терена. Няма фаул на Андриан Краев, след това отново центриране Билал Бари 2-0. Кофи предостави добра топка за Димитър Костадинов, меко подаване към Билал Бари, който прави резултата 3-0. Страхотна работа и малко преди това внимание към тази неразбория в наказателното поле. Груба грешка на Антонио Тута и Левски стига до ново попадение. От лявата страна ще влиза в традиционния си стил навътре към центъра на игрището. Ивайло Найденов не успя. След това обаче шанс за Иван Горанов и пети гол за Левски. 70-та минута на двобоя. Хеттрик за Билал Бари. Велико Търново. Още едно подаване към Билал Бари. Борислав Цонев изкача от чиста позиция и прави резултата 6-0 в 80-та минута. Много шанс за Иван Горанов. В наказателното поле Иван Горанов. Топка за Димитър Костадинов. 7-0 за Левски в 82-та минута. Стана въпрос, че в даден момент може би ще спрат да унижават своя. И за Марин Петков и за Борислав Цонев. Все пак Цонев овладя. Галчев, много центриране! Това е момента на Левски 1-0. Ето, че 10 минути преди края на двубоя Билал Бари осъществява пробива, който сините очакват. Далечния край
наказателното поле. Георги Зайков успява да играе с глава и това е гол. 1-0 за Левски в 6-та минута на двубоя. Ето спесялата за Рудин Валентич, но очевидно изборът пред него не е голям. Здравко Димитров за Борислав Цонев, удар на Борислав Цонев и 2-0 за Левски. Царското за да стигне до един гол. Марин Петков се центрира към наказателното поле. Димитър Костадинов, пас на Димитър Костадинов. Успоред на гол линията беше подаването, а Левски открива резултата. В 43-ти. Та в линията отлична работа на Марин Петков. С подаване в наказателното поле в този момент Левски излиза напред след 17 минути. Билал Бари поразява вратата и с първия си Червения картон на Мартин Паскалев. Андуджевски повежда. 22 минути след началото на двубоя. Това атаката на Левски продължава. Асен Митков. А това към вратата на пловдивчани. Филип Кръстев и той търси пространство за това. Какво попадение! Истински шедьовър от Филип Кръстев в 3. Отново Марин Петков срещу Лазар Марин. След това много добро центриране. 1-0 за Левски. Димитър Костадинов открива резултата в 23-та минута на двубоя, след като получи 4-4 от гледна точка на Левски при това нападение сега и ще видим как ще продължи. Фелипе удар, далечния гол, страхотен гол. 60-та минута на двубоя. Уелтън Фелипе се разписва за първи път с синята фланелка. Много качествено изпълнение на Бразилия. Михайлович с едно докосване центрира към наказателното поле. 1-0 за Левски. Димитър Костадинов бележи се на много изгодна позиция. Сериозен тест за Димитър Шейтанов още в дебютните минути на второто полувреме. Георги Миланов срещу Димитър Шейтанов. Изпълнение на в първенството преди тази вечер. Перфектен пас сега за Билал Бари. Левски повежда. Край на головата суша за Билал Бари. на Георги Миланов към Илян Стефанов, който стреля отново, обаче Александър Гаврилов се смесва. Още един шанс. 1-0 за Левски. Илян Стефанов с екипа на сините. Още един удар на Уелтън! Левски открива резултата! Там насетне вече с левия крак да... Това е Илян Стефанов! 2-0 за Левски! Христофор Купчев, струва ми се. Нямаше кой да попречи на Билал. Като да стреля, прочи се очевидно рикошет. 3-0 се разписва за трети път. 1-0 за Левски. Иван Дилгенов с много сериозни претенции към Ченков, които... Няма нарушение срещу Атанасов. Уелтън в наказателното поле подсигурява шанс за Марин Петков. Удар под гредата. 2-0 за Левски. За първи път, може би, Драган Михайлович отново ще може да завърши този път. Грешка няма. Драган Михайлович изравнява резултата. Следата на Кръстев не се получават по най-добрия начин. Този път нещата изглеждат по различен начин и Левски повежда. Билал Бари в 57-та минута. Избере Харватина от целия ъгъл, но Марин Петков не бърка. 3-2 за Левски в 101-та минута. Удобна възможност за сините. Първи шанс за Уелтън. Уелтън 1-0 в полза на Левски. Само 3 минути след началото Левски изпраща всички свои фенове. Гилашки срещу него, безкомпромисно изпълнение на Кръстев в долния десен ъгъл и Левски повежда. Адриан Краев, шанс за Сумберг сега да стреля. Много мощен удар на Сонко Сумберг и извънземния удар на гамбийския национал. За бележките би следвало. Отговорът е да! Левски посяга смело към трите точки. Минутата 85-та. Сега. Сигнал е даден. Начало на сблъсъка. ЦСКА срещу Левски. Финал. Възможност за Левски. Уелтън опитва да нахлува в наказателното поле. Спрямо в крайна сметка именно от Лам. Филип Кръстев. Илян Стефанов стреля. Левски повежда. 57 минути след началото Левски се оказва напред на националния стадион.
Христов след нарушението срещу Уелтън. Илян Стефанов с глава 1-0 за Левски. Превъзходно центриране от десния фланг на Патрик Габриел Галчев и отлично завъртане. След това Филип Кръстев с превъзходен удар прави резултата 2-1 за Левски.